Както казах в началото, внедрих в България китайската методика на масаж в точките на иглообождането, наречена акупресура. Внедрих я така, че всички рехабилитатори и масажисти в България владеят тази методика. Но тези две книги, които аз написах, наръчник по акупресура и акупресурата ръководство, съдържат методики безвредни по акупресура, които може сам човек да си приложи. Например, при главоболие човек може да си приложи акупресура в точките в началото и края на веждата и в слепоочието. Ако човек иска да засили, да си стимулира енергиите в тялото, хубави точки са тук тази, която е между двата пръста. Описани са методите на стимулация в книгите и, да кажем, тази точка също така е много добра за енергизиране. Върху на най-високата част на главата, тук е точката за хармонизиране на всичките енергии в човека с духовните енергии и тя е една от главните стимулатори на организма.